ще станете свидетели на невероятна любовна история между Бела и господин Прическа. Каква любовна драма, какви чувства, какво нещо. Ще станете свидетели на невиждани любовни сцени с изключително много зяпане, което въобще не е крипи. И после ще има още малко зяпане. Усещате ли напрежението? Не. Ще станете свидетели на невероятен екшън и невиждани каскади. Ще бъдете свидетели на невиждани визуални и светлинни ефекти. Здравей, чадо мое. Здравейте, отче. Не си изповядаш ли си дошъл? Не. Тук какво правиш така? Ми, аз не знам. И невиждана драма и дилеми. Не мога да избера него или него. Него или него. Не мога да избера. Аз искам Бела. И аз искам Бела. Има само един начин да го решим като него. Старт. Здравейте, чеда мои. Тук съм, за да ви събера. Заедно. Ти, Жанки, заимиш ли покер фейс от твоя съпруга? Да. Ти го си. Нямам избор. Ти. Временно е. Ти, покер фейс, взимаш ли господин Биг Бен за твой съпруг? Да. Аз го обичам. И в ролите мистър Прическа 2014, арабското покерфейс, камионът свещеник, Ласи, гутница кучета и ги не ги знам тия кои са. Здравейте, аз вече съм вампир. Дам, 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 дам!